Добър вечер, гледате Светът и бизнес в ефира на Bloomberg TV България. Аз съм Ивайло Лаков. За електронна търговия ще говорим тази вечер. Гостува ми Николай Илиев, съосновател и главен изпълнителен директор на CloudCard. Знаете, водещата платформа за електронни магазини в България. Ще коментираме теми от типа на това какво се случи на черния петък, макар че още ги няма статистиките, но изобщо посоката, в която се движат нещата. Добре дошли, Николай. Благодаря, че сте в студиото. Здравей, благодаря за поканата. Да започнем от там, че първо вие използвате краудфандинг за привличане на капитал. Какво се случва там в този раунд за търсене на пари? Първо да обясна краудфандинг какво е. Много хора може би не знаят. Ние търсихме възможност как всъщност да наберем капитал, без да бъдем публична компания. Това е една платформа, която може да консолидира на едно място множество крайни потребители, които искат да инвестират в нашата компания. И платформата SeedBlink всъщност ни позволи това да го направиме. И честно казано, CloudCard има интерес да набере около 300 000 евро, защото получихме изключително много запитвания от наши клиенти и партньори за това как да инвестират в бъдещето на електронната търговия. А за какво са ви 300 000 евро? Много хубав въпрос. Благодаря ти за въпроса. Ние искаме да направим живота на търговеца много по-лесен чрез изкуствен интелект. Това е нещо, което всъщност дълги години аз и моя брат, който е CTO в компанията, технически директор на български, ние сме си мечтали да помогнем на хората да автоматизират своите процеси и да могат да ги направят магазините си по-успешни. В момента нещото, което се случва в целия свят, е хора да се бият срещу машини. А ние искаме да обърнем тази игра и да направим възможността машини да се бият срещу машини, за да е честна играта. Къде точно се включва изкуствения интелект в целият този процес? Защото то е ясно, да правиш робот и изкуствен интелект, който може да гледа, да сравнява цени, примерно, да попълва някакви неща. Тая къртовската работа, който знае, който е имал електронен магазин, знае за какво говоря. Ни всички тия описания, снимки, тя тая идиотщина, в която като се вкараш и трябва часове наред всеки ден да седиш пред компютъра и да гледаш цени, описания, дескрипшъни, тагове и всичките тия неща. Нали, тук може да се включи компютър и робот, но изкуствен интелект, къде може да даде онова ниво плюс, което да дигне на ново ниво? Електронната търговия. Ами, най-важното място, нали, те са изключително много вертикалите, в които изкуственият интелект ще помогне. Но най-важното нещо, върху което ние сме се насочили в днешно време, е маркетинга. Защото, когато ти нямаш правилен маркетинг, нямаш аналитичността, зад която е маркетинга, ти не знаеш всъщност къде харчиш пари и дали тези пари възвръщат твоите пари. Т.е. дали правиш добра инвестиция или не. А в днешно време, пак казвам, хора правят маркетинг, хора анализират цифрите зад похарчените пари и хора взимат решения. Ние искаме да помогнем на всички тези хора да автоматизират процесите и да ги ускорят, за да могат машините да им помагат. Ние не искаме да заместваме хората. Напротив, искаме да помагаме на хората да използват машините. Аз би го приличил това, което ние правиме в момента. Всички знаят какво е ChatGPT. Е, ние правиме, представете си, ChatGPT, само че за електронна търговия, с множество допълнителни инструменти, които да помагат на бизнеса да прави повече пари. Да, да, ама какво да си представям аз, като го чувам това? ChatGPT е чатбот. И сега повечето магазини имат чатбот. Ами, бих ти го казал последния начин. Ние имаме дигитален асистент, си представи, който в днешно време, днес ако влезеш в нашата платформа, можеш всъщност да получиш автоматично написване на твоите описания на продуктите. Също така може да си от хората, които пък няма никакво описание, не знае откъде да тръгне, имаш една проста снимчица.
На тази снимка ние разпознаваме всъщност каква е снимката, какви са цветовете, какви са материалите и на база само на снимката, чрез изкуствен интелект, описваме описанието. Е, как ще разбереш дали е полиуретан или изкуствена кожа, примерно? Или е естествена кожа? Това общо взето го прави изкуствен интелект на база данни. И другото нещо, което искам да ти кажа, не е само частта в това да напишеш един красив текст, който съответно да помогне на потребителя. Всичко това, което ние правиме, го правиме отново в маркетинговата посока, именно да създаваме описание, което да е SEO-френдли. Не искам да влизам в специфика и за създаване на вътрешни крослинкове, болтване на ключови думи, създаване и анализиране на конкуренцията за това, кои са ключовите думи, които те използват, кои са ключовите думи, които се търсят най-често в Google Search. Мисля, всичко това ти помага една машина, си представи, която ние сме си я нарекли Claudio, този дигитален асистент, който всъщност анализира всички тези работи и ти помага за твоя бизнес. Добре, да го ускориш. Значи, вие до момента сте набрали 800 000 евро чрез краудфандинг? Не. Ние сме набрали 800 000 чрез инвеститори. Така. Имаме водещ инвеститор, Витоша Венчър, както и други частни инвеститори, които съответно са се включили в този рунд. И допълнително, ние в момента сме отворили възможността за всички хора, които искат да инвестират в платформата CloudCard, да го направят чрез Seedlink. Така, разбрах. И парите ще ги използвате за усъвършенстване на този софтуер, за който говорите, и вкарването на изкуствен интелект по-навътре в целия процес по електронна търговия. Абсолютно искаме да направим, пак казвам, живота на търговеца улеснен, да може търговеца да разбира въобще какво се случва с неговия маркетинг, да му помогне да реорганизира целия си продуктов каталог, да има възможността да направи SEO оптимизацията си много по-бързо. Понеже за да стане по-ясно за какво говорим, по-лесно за схващане, в момента ти нямаш критерии, за да прецениш къде точно е вододела, наливайки пари в реклама, каква възвръщаемост получаваш. Или трябва да има риск да не налееш пари в реклама и да не продадеш нищо и да затънеш. Има и риск да налееш прекалено много пари в реклама, които да не се върнат. Ти не знаеш къде е тая линия. Повечето хора не знаят. Затова повечето хора използват, пак казвам, специалисти за това нещо. И добре, че го правят. Защото когато не използваш експерт отново в маркетинг посока, ти общо взето се губиш. Но маркетинг експерта или този, който прави сам съответно реклама, не знае коя е най-успешната му реклама. А в нашата платформа ние анализираме всяка една поръчка. И ти всяка една поръчка знаеш всъщност дали ти е дошла от рекламата във Facebook, в Google, имейл маркетинг или Viber или каквато и да е друга инициатива. И ние ти казваме на база на твоята активност, където ти знаеш колко си похарчил, всъщност колко си изкарал. И оттам можеш да вземеш решение. Оттам може информиране, да дойде решение. Решението. Добре, аз ще се хвана за една твоя фраза, която ти използва. Как да наберем пари без да бъдем публична компания? А защо не искате да станете публична компания? Защото смятаме, че имаме да извървиме своя път към рано. Това. Смятате, към това. Че е рано? Да, смятаме, че е рано, защото ние не сме показали целия си потенциал. Направихме изключително много промени в самата компания. Защото вие сте популярно има. Ако отидете на Бима, ще има голям интерес, според мен. Сигурен съм. Но искаме да го направим в точния момент, в който не просто ще има, а ще бъде неизбежен. Точно този момент искаме да набереме капитал чрез публична компания. Ние се радваме от това, което правиме в момента и от възможностите, които има и чрез тази платформа и въобще нашите инвеститори ни съдействат изключително много в посока да се развиваме правилно.
Ние имаме за цел не толкова да сме финансова институция, която съответно да дава възможности. Ние сме насочени в това ние да помагаме на бизнеса да продава повече и да успешен. Да кажем, понеже винаги е важно кой говори, какъв е мащаба на CloudCard, колко магазина имате, какъв е техния годишен оборот съвкупен? Хубав въпрос. В момента има около 2000 магазина в България. Това, което правят нашите търговци, една хубава статистика, бих казал, над 300 милиона евро минават през платформата CloudCard, около 4 милиона и 200 хиляди транзакции и 27% ръст имаме спрямо миналата година. 27, това е годишен ръст? Годишен ръст. Без да изтекла годината, за без сега да са 27. Да. Това е интересно. Което очакваме да минат над 30%. Внушителни са тези числа. Какво, има ли вече някаква яснота около черния петък? Какво се случи тая година? То не е минало достатъчно време, за да се осчетоводи. Ами, ние ще излеземе отново с публикация, както правим всяка година. Ще излеземе с публикация, която има изключително много инфографики и разрези на това потребителско поведение. Но отново бих казал следното. Жените надделяват отново. Жените пазаруват повече. В момента над 62% от потребителите, които са пазарували онлайн, са жени. Това не е някакъв български феномен, това е глобално. Мисля, че е глобален, тъй като съм правил различни ресърчи на други пазари, това е абсолютно навсякъде. Няма... Жената някакси е по-склонна да вземе импулсивно решение в такава ситуация. Да, но в този случай импулсивно решение не бих казал, защото средната количка, която ние забелязваме, вече е над 100 лева. А импулсивна продажба е под 50. Тъй, че тук жените си взимат своята роля. При тази инфлация, не знам, може да се е променила границата за импулса. Да, може би да. Може и така да е. Също така забелязваме изключително... Нали, много хора първо си мислят, че платформата CloudCard е за малък и среден бизнес, но върху нашата платформа има много сериозни бизнеси, които правят десетки милиони на месечна база. Което означава, че ние имаме изключително много интересна информация, която може добре, да... Добре, ако ми разрешиш да се хвана за това число, що то е много впечатляващо. Какво трябва да продаш, за да правиш десетки милиони на месечна база оборот? Може да си магазин за хранителен какво е магазин, може да си магазин за електроника, може да си магазин за електрочасти, може да си магазин за в фешън индустрията, т.е. за мода. Всички тези вертикали ние имаме големи брандове, които реализират тези обороти. Бре, десетки милиони на месец звучи много впечатляващо. В България. В България, да. От един магазин. България за миналата година, общо взето, нали, говориме за цялата електронна търговия, 1,26 милиарда има оборот. Това целият сектор на светло ли е според вас? Не смятам. Къде е сивата част? Това свързано ли е с наложените платежи или не? Не знам, честно казано. Не смятам, че въобще цялата ни страна е на 100% на светло. Ма какво говорите? Нямам никаква представа какъв е процента. Само едно нещо аз знам. Аз чувам различни оценки, които варират между 23 и 30 на 100 сив сектор на българската икономика. Ами това е жалко, честно казано, защото всички ние губим от това цялото нещо. Затова CloudCard, може би от самото си начало, никога не е позволявало да работи някой, ако е физическо лице. Ние сме единствената платформа, която рестриктира това нещо. Трябва да си компания, която съответно да имаш булстат. Не, не, ясно. Да, в електронната търговия, нали, като имаш онлайн плащане, имаш електронна следа. Ма хората не го знаят. Така, тая електронна следа, тя изяснява всичко. Счетоводно, ако някой тръгне да проверява, ти си... нали, няма как да си... извън прожектора. Хората трябва да го знаят това нещо, че всъщност ако всички ние сме на светло, както нашата компания го прави,
Това означава, че икономиката на страната ще бъде в много по-различен, различна ситуация от момента. Правили ли сте, да за аз поне такива данни не съм виждал, с електронна търговия, колко души се занимават? Ако прави общ обем милиард и колко казахте? Милиард 260. Милиард 260 би трябвало доста да са заетите вътре хора. Честно казано, искам да ви кажа по статистика, нали, говориме за органите, които съответно се грижат за тази статистика, казват всъщност, че има активни онлайн магазини 18 000. Аз въобще не вярвам в това число, защото 18 000 онлайн магазина не съм виждал в България. Според мен са много по-малко самите магазини. Но това число, честно казано, не е толкова голямо. И то може да има някакви голямо. Домейни регистрирани и да има нещо, което не работи. Знаеш ли колко прави всъщност американския пазар или един немски пазар? 799 милиарда прави годишен оборот през електронна търговия американския пазар. Немския пазар прави 118 милиарда. А ние сме 1,26 милиарда. Ние тия пазари едно към едно, няма как да ги сравним. Ма дори една Румъния е 4,36 милиарда правят. Те са три пъти и малко отгоре на нашите обороти. Има и много тъй като потенциал. Население са толкова. Горе-долу, да. Това е нормално. Има много пространство, в което да се развива електронната търговия. Много ми е интересно, собственици на бизнеси като вас и основатели на бизнеси като вас, дразните ли се, че има големи румънски компании, които присъстват на нашия пазар, държат ниши, които можеше да са български? Не мога да кажа, че се дразня, защото глобализацията, честно казано, е всеобща и насякъде. Не мога да скрия и за това, че ме яд, че българските предприемачи не се усещат на време и остават възможността на чужди такива компании да завземат пазарния дял. Да завземат ниши, от които няма изместване после. Яд ме. Да. Има изключително много експерти, които биха помогнали на българските компании да се развиват в правилна посока. С най-голяма радост ние винаги сме го правили това нещо и ще продължаваме да го правиме. Въпрос е да има отсрещната страна интерес. Свикна ли български купувач да купува и да плаща с банкова карта в интернет? Ох, много е... Защо е толкова висок дела на наложения платеж? Това е абсурдно. Знаеш ли какъв е феномена в България, който аз все още не мога да разбера? Нали, не искам да си мислят хората, че не обичам наложения платеж или че съм срещу него. Не, аз бих искал да спомена нещо, което за мен е странно като потребител. Няма как да си поръчаш с наложен платеж дадена стока и да си я платиш отново с карта, само че на куриера. Не го разбирам. Сигурността, когато ти си слагаш картата в онлайн магазина, е много по-голяма, отколкото на един куриер, който, да, той може да е облечен с дадена абревиатура на дадена компания, но ти всъщност не знаеш той какъв посттерминал ти е дал. Ако се замислиш. Да, много е странно. Но от друга страна, нали, има изисквания за сигурност, има 3D пароли, има, нали, двуфакторно потвърждаване на плащането. Всичките тия неща не са много бързи и лесни. Много хора им се дразнат и не искат да... Но... Нали, ти тръгваш да плащаш, пък се оказва, че нямаш 3D парола, никога не си имал или си си я забравил. Или защо, нали, това е процес, през който трябва да минеш, за да стане бързо и лесно. Иначе може да те откаже, пък и да не купиш. И в този момент се намесва наложения платеж. Но това е направено с цел сигурност за потребителя. Има много дружества, дори в Европейския съюз. Няма да споменавам кои са дружествата, но това много често, може би, много българи, които са пазарували извън нашата територия и извън Европейския съюз, са разбрали, че не навсякъде всъщност се изисква 3D Secure. Което означава, че това е в зависимост от рестрикциите на конкретната банка, рестрикциите на конкретния виртуален посттерминал. Тъй, че потребителят, когато иска да пазарува силно, не трябва да се притеснява, че ще му се забави процеса с 10-15 секунди да си въведе паролата.
То е направено за тях. Не, той ще си я въведе, ако си я знае. В смисъл... Който иска да пазарува онлайн и да може да разгледа множество продукти, да ги сравни, да сравни цените и съответно да усети това преживяване, защото преживяването в електронната търговия също толкова внушително, колкото да отидеш физически и да разгледаш стоката. Аз често казано не помня кога за последно съм ходил в магазин да разглеждам цялата стоката. Те са едни огромни халета, аз не мога да си избера конкретния продукт, който искам да си купа, камо ли да сравна цената с съседния магазин. Да. Кажете ми на финала, към финал вървим, но сега, нали, финансовата конюнктура се попромени след инфлацията, след политиките по увеличаване на лихвите, след всички опити да се изтегли ликвидност от пазара. И сега стартъпи, IT компании, по-млади, които имат нужда от финансиране, имат по-труден достъп до пари. Много е трудно. Как се работи в такава среда? Са, вие, щом прибягвате до краудфандинг... Само искам да отбележа нещо. Ние не сме прибегнали към краудфандинга, защото нямаме пари... добро финансиране. Да. Или, вижте, нашата компания бележи тази година над 80% ръст на оборота си. На нашия собствен оборот. 80% тази година? 80% тази година спрямо 22-та година до този момент. Очаквам да са по-добри резултатите до края на година. Ей, на какво го отдавате? Откъде идва този ръст? От консистентността, която ние правиме да развиваме платформата и от ръста на електронната търговия. Ръста на електронната търговия в целия свят е над 25% в момента се отбелязва. Този ръст е съвсем нормален, защото всичко се дигитализира. Хората имат все по-малко време да обикалят физическите магазини. Хората имат все по-малко време и желание въобще да сравняват продуктите в физическите магазини, затова го правят онлайн. Много агресивни станаха пък рекламодателите, така наречените рекламодатели, но това са търговците. Те стават все по-агресивни в интернет пространството. От всякъде те залива. Агресивни са и това маркетинг. Много вдига прага на влизане в бизнеса. Значи ти, за да си... конкурентоспособен. Да си конкурентоспособен, трябва да викаш по-силно от всички останали. Това викане се измерва в пари и количество реклама. Не винаги. Не винаги. Не е ли така? Не винаги. Има достатъчно, пак казвам, експерти, които могат да ти дадат насока как точно да стартираш бизнес или как да си оптимизираш своите процеси. Искам да се върна на това да ти отговоря. В днешно време наистина е изключително трудно да набереш капитал. Много се свиха пазарите. Но когато ти вървиш в посока всеки ден да надграждаш това, което правиш и наистина си добър в това, което правиш, хората го забелязват. Говоря, инвеститорите го забелязват, търговците го забелязват. Крайните потребители, които използват, буквално те използват нашата платформа. Крайните потребители, когато са доволни, когато така наречения conversion rate расте нагоре, няма как всъщност електронната търговия и нашия бизнес да не расте напред. Тъй че, ако си добър, ще успяваш. А тия ръстове в България, за които говорите, се дължат на ниската база или се дължат по принцип на това, че нещата се движат или и на двете? И на двете. И на двете. До година пак ли ще е така? Още повече ще бъде. Още повече. Благодаря много за анализа, който направихте. Пазете се, бъдете здрав. Желая успех и в персонален, и в корпоративен бизнес план. Благодаря за поканата. И до скоро, пак ще говорим. Николай Илиев е това, CloudCard. Дано да сме ви били интересни в светата бизнес. Това беше всичко от мен за тази вечер. Вие останете с Bloomberg TV България.